мацата и мацата. Сега пак сме на АТВ-то, завръщаме се. Така че само може да гледате и да се веселите. Пишете коментара, пишете нещо друго. Ще се обърнем. Едно скъпяко. Аре, мати, само вижте гледате. Гледате. Отпреди има някаква хладничка. Много бавно се движи обаче. Това е пътя, както вече ви е познат, до Еленино. Затова устата ми е гъс, както обичам да казвам. Аре, до след